И какво става, шлета, аз съм Чушката БГ и днес, както виждате, сме в сървъра CraftBG. И има 4 от 20 човека в сървъра. И... да. Тук при мен са екипа на сървъра. Не точно всички, но... Мара. Така. Значи, както виждате, в сървъра в момента няма много хора. В смисъл, в момента сме хелпъра, модератора и двамата онъра. Значи сървъра е мой. И сега нека да ви запозная с него. Значи, нека да започнем. Ето тук, добре дошъл Чушката БГ в CraftBG. Брадни се бе, Саши. В момента има 4 от 20 човека в сървъра. И напишете, задължително напишете регистър и вашата парола, за да се регистрират. Значи, и ето тези честове по-късно ще ги оправя. Те са арчак крейтове, те са като CSGO кути. И тук има един много як банер, дето Ерик ту го направи. Нали, Саше? Прави се с легендарка. Това би трябвало да е Ендър Драгъна. Да. Хей. Виж как знам. И сега нека да започнем и с правилата. Значи първото правило е не използвай хак, в противен случай бан. Не спамете, не обиждайте, в противен случай мют, не рекламирайте каквото и да било, в противен случай бан IP, не просете ранг, айтеми, в противен случай мют или кик. Екипът на CraftBG ви пожелава приятна игра и скап на главния Наско долна черта утра. Тук имаме Warp Food, който не съм пуснал спаунерите. Ще ги оправям по-късно. И значи това там допреди малко беше Warp правила и това тук е Warp токени. Иначе 15 токена са 2 лева, 25 токена 3 лева, 32 токена 4 лева, 64 токена 7 лева, 64 токена плюс 32 11 лева и 64 плюс 64 са 14 лева. За сега може да платите само с PayPal или банкова сметка. Ако искате да платите, пишете на Skype на Скота на утро. Това е спауна, не е много голям спаун, ама горе-долу става. Тук имаме Warp Enchant... строен на ръка? Да, строене на ръка между другото. Тук имаме Warp Enchant 30, който се енчантва на 30 лева. А тук имаме само Warp Enchant, който пак може да се енчантва на 30 лева, обаче има и функцията да енчантва на по-малък левел, като кликнете ръчката. Имате ендър честове на ковални, които се сменят често. Да. Ето не са сменяни често. Не са, то някой да ги използва. И сега да отидем на същия Warp, който е Warp Event. Значи евентите са... по принцип евентите ще бъдат от 20 часа вечерта. И днес... То вчера вечерта беше отвърнето, ама нямаше много хора. И значи днес ако се съберем 20 човека... Значи ако се събереме 20 човека... Ето тука, тези 3 честа ще бъдат счупени. Тези 3 честа са токени. Виждате ли колко са яки? Опа. Ранковете се купуват с токени, така че. Ранковете се купуват с токени, да. Ако някой ги фане всичките, ще е късметливец. Ще си купи някой ранг. Ето тук можете да разгледате честовете с какво са пълни. Също така сервер ОПП и китовете на ранковете са доста опи. Да, имате, значи, като влезете, вие имате кит юзър, след това е кит воин, стрелец, вожд, принц, цар и лорд. Да, значи това е Warp Event, един доста цветен Warp и тук малко глосно за да свети. Сега отиваме на Warp Stuff, който е Warp Keep. Както можете да видите, собственик Чушката БГ и Ерик ту, нали това са глажните. Всички ларпа са строени на ръка. Да, тук с покрив не беше на ръка, ама, нали. И значи още се търси екип, набираме екип. Остава ни хед админ, нали така, админ,
Helper, още един и още един чат Helper. Да, и сега да преминаваме към следващия Warp, който е Warp Food. Нека да го покажа все пак. Това е Warp Food. За сега спаунерите не работят. И така. Сега следващият Warp е Warp Jump. Значи Warp Jump не е кой знае какъв jump. И тук тези лиани ще ги разкарам, защото... Значи джъмпа е възможен. Сега ще го мина пред вас, ако мога. Ако... Ето тук се фанах. И тази вода е възможна. Водата е на листа чоза. Така. Да, и това тук е възможно. Всички джъмпа, които са строени от нас са минавани. Аре бе, за кой не мога да го джъмпна, бе? Сега ще не мога да го джъмпна, брат. Ето джъмпна го, видяхте. Той успя. Това тук е наведнъж ще налица. И това тук е. Да, видях. Опа, паднах. Виж го, ти не можеш да се засилиш, бе. Фанах се. Опа. Добре. Значи не скачайте толкова рано тук на фенсовете. Опа, подхвъзнах се. Оп. Защо ми лагна сега, бе? Да, джъмпа е напълно, ама напълно възможен и това тук дори е възможно. И ето тук вече сте на края на джъмпа, малко мизерен край, карай. И ето това са наградите. Някаква щупена каска, Adidas, обикновени панталонки и Найкова от битака, 32 лега, 2 токена. За кой има 62 токена, бе? Това не го гледа, това са другите. Добре. И значи, то с първия сет е за първо място, така ли? После втория за второ място и трето място. Сървър е PvP, както преди малко каза нашия модератор. Да, сега отиваме на Warp Sprint. Можете да го видите. Къде е един сервер. Забранено използването на почнки на Warp Sprint. Опа. Тик има част, която може, ако си свързисна, да се препува. Да. Има неща Аз винаги да... ще наблюдавам, когато има War Sprint, да някъде да не ползвам. Ще малко тъпо там се скипне. И значи спринта е напълно възможен. Да, тествали сме го целя. Да, и е това тук, значи, е това тук, сега ще сме го сгрешили. Виж? Да, от никой сервер не копираме спринта. Напълно ние сме си го измисли. От някакво сме строили. Да. Трябва да е така. Така че някой да не каже, вие копирате от този сервер. Защото иначе така много лесно ще препуткам стълбичките, сещаш се. Чакайте се само хора да оправим тук това и... да. Ей, даже тук ще сложа вода, то заек да се отдави. Зайчето, байчето. Се отдай. За кой да дай зайци, бе, чушка? Какво е? Няма значение. Тук след като го минаме това, тук имаме е това. После пак имаме такова. Да, а не, после е недър частта, която всъщност се получи доста яко. 1% възможно. Абсолютно всичко е 1000% възможно. Стига да сте бързи. Защото не е много труден, така че бързо се минава. Пък е кратък. Има един джъмп в 4 блока, който е. Който е малко easy, ако си трудно. направиш засилката. Ако държите стълба от стълбите отгоре, ако си държи засилката, то се минава на спейса. Не се минава само на спейс. Е, дабл джумп. Горе, да. Джъмп е да го скачам само на спейс към предния блок. Виж ги тези досадни слаймове, бе, баце. Спри спална на там. Не се спалва, е. Сега ще е след ни ден в обикновения World. След ден в обикновения лорд.
Нямам сет zero. Бах А. ти яки модератор. Time set zero. Не мога, you don't have this permission. Бах ти яки модератор. Нямам фикс, нямам хелт, нямам. Цветен чат даже нямам. За какво ти е цветен чат? Тъй, да имам цветен чат. Тъй! Защо всеки модератор има цветен чат, аз нямам. Добро ще Дори... видео, пак възможно. Ма хелпър има, аз нямам. Какво хилпъра има, бе? Чат хилпара има цветен чат. Не, няма. Нещо. Не съм му гладна още. Шмохам целев бариери, бе. И това е възможно. Непробиваемия хом. Да, и това е възможно, защото има табели. Бариерата може ли да се щупи? Тук има стълби. Не, защо ги дропна, манга? Аз се пъртам, вие какво правите? Защо ги лакираме, мангал? Ирам да чувствам. Дай ги. Дай им да им покажа на хора. О, Финава си Ерик. Чест Ерик. Значи, не знам точно, значи някаква щупена каска е наградата, пак Адидас и някаква от битака. И е това. Прими ми тъпа ацепта, защото нямам тъпа. И ей, какво? Защо? Аз нямам тъпа. Защо Мегамеч, бе, Саше? Той е стария Мегамеч, така че... Взимай. Да. На първо място, дами и господа, ще вземете това Craft BG Мегамеч, който се купува само и единствено с токени. Тихо, после, бе. Тихо е! После! Ох, да! Айде, после. Чай. Сега отиваме на LARP Token Shop и... Отивате? Token Shop. Да, дами и господа, както можете да видите, значи Token Shop представлява ето това. И имате най-различни секции. И първата е Weapons и Armor, което са оръжия и брони. 2 стака е за ето този хубав меч. Тук за този хубав свет. Направо прекрасен. И PvP Items, Legendary Apple, полшанки. Тук по 16 токена. След това имате ранкове. Да ми се тънчава. Значи има ранг воин. И да, като си го закупите, ще ви се покаже това. Благодаря, че закупи ранг воин. Пиши на скайп Наско долу на утра или Боби долу на Велева, за да си получиш ранка. Също така си запази и книгата за доказателство. Благодаря Чушката БГ и Ерик Ту. Това са хората, които са направили книгата. Добре, не се знаеш. После имате ранг стрелец, който е 1 стак. Благодаря, че закупи ранг стрелец, за да си получите ранка. Пишете на скайп Наско утра или Боби Велева. Пази си книгата с доказателство. Благодаря Чушката БГ и такова. После имате ранг вожд, който струва токени 25. Не ми трябва да е. Благодаря, че закупихте ранг вожд. За да си получите ранка, пишете на скайп Наско утра или Боби Велева. Пазете си книгата с доказателство. Благодарим ви Чушката БГ и Ерик Ту. После премиум ранковете, значи не трябва да сте никакъв ранг, за да сте този ранг. В смисъл можете си само юзър, обаче са премиум ранкове, защото са по-специални. И значи сега тук имаме принц. Примерно не трябва да сте войник и после да станете... Не бе, Кристияна бе. Може да сте си обикновен ранг, дефалт, нали, потребител и да си ги закупите, обаче се казват премиум, защото са по-специални, имат по-опи китове. И такива работи. И са по-скъпи, да. Благодаря, че закупи ранг принц. За да си получиш ранка, пиши на скайп Наско долу на утра или Боби долу на Велева. Пази се книгата за доказателство. Благодаря ви Чушката БГ, Ерик Ту, така. После имате ранг цар, който е 2 стака токени. Аро, отвори се.
Благодаря, че закупи ранг цар. За да си получите ранка, пишете на Skype Наско Долна Утра или Боби Велева. Пазете си книгата за доказателство. Благодарим ви. Опа. Това Кристиан няма да го получи. И след това накрая Word. Значи, той има две части. И причината, че има две части е защото е доста, доста OP ранг, има доста команди и доста хубав кит. Вземах самия кит и то се разпиляха на спана айтеми. Кит Word. Сега ще го взема Кит Word. Както виждате, този сет ще бъде променен по време на клипа точно сега. Защото просто не трябва да бъде така този сет. И ти нормален сен да си го поставиш. Enchant Protection 10 и Unbreaking 10. Купих си ранг Word, сами да и... Не си купил нищо, е бягай от тук. Ети, едно. Махай се. Ама, дай кита. Нищо не си купил. Sharpness 7. Ще съм медна. Knockback 5. Или не всъщност и Knockback 7. И Fire Respect 7. Още не е готов този меч. Це Enchant GUI 4. Как беше това? Shockwave. След това Ice Aspect. Той много яко като хитна някой, че го затваря. И дами и господа, ето, това е прекрасният меч. 15.75 демидж. Ако това не ви стига, ще го направим и по-опи. Ето ти непотребни токени, които нищо не може да си купиш с тях. Саше, колко време беше 24... колко секунди бяха 24 часа? Вчера ти го пратих. 86-400. 86-400? Да. 86-400, окей. Create Kit Word. Кой е дропал книга Word и книга Word част 1? Ти! Верно. Да. Опа, всъщност пак ще го делитна. Защото... Нямам право на хит, а не му слот тайст. Чайте само хора да видим. Някак да имаш право на хет. До хит Не, аз ще му гладна. Войн. Хет ще имаш после като не скочи пред командите. Имам Вениш, имам 7 чат. Така както виждате хора, ето и ще бъде Kit Word. Create Kit. Саша, я пак ми кажи. 86-400. Добре. Kit Word е готов. Сега нека да го вземем. Верно ли? И твоята? Да. Ами добре хора, това ще бъде сета. Следващия, нали, значи Word. Ето, значи трябва задължително да си купите част 1 и само Word, защото, значи в част 1 пише ето това.
Пише, Благодаря трябва ви, да че купите- закупихте първата част от Rank World. За да си получите ранка, трябва да закупите и втората част на книгата и това означава, че трябва да имате книгите Word част 1 и Word, за да получите ранка. Благодаря. Това е, нали? Като цяло трябва да имате двете книжки, но можете да ми представите само едната и след това ще ви сетна ранка. И след това тук имаме команди. Другите да ме зяпат. Има Fix, който е 32 токена, Fit и накрая Heal. Аз купа фикс, бе. Нямаш legit токени, бягат тук. Много пари. След това отиваме на Warp Trade. Значи Warp Trade беше по идея на Ерик-2. Красив Аз е. съм помагал. Redstone системата е по моя идея. Това нали е една система. Много сложно е. Системата е от най-голям мащаб на сложността на човешкия мозък. Както можете да видите, Два pressure plate, две редстоунчета и... Айде, мега системата. както можете да видите, тук има водопадчета и за трейдвате. Вънка не е чак толкова красиво. За да трейднете, влизате вътре на Pressure Plate, трейдвате си там нещата, дето ще си трейдвате и... Да, имате забрана, примерно това където един медик, пишете му метни си, примерно легове трейдвате и метни леговете от теб да види дали не ме лъжиш и вие метите легове вас и с стаквате и ги взимате. Това е тъпърно забранено. Так се права. Сега никой можеше да не го знае. То ако се направи такава измама. Окей, хора. Показа ли тройната кабина? Вие Какво да съм бил показал? Тройната кабина, ама. Ама вие сте я направили. Каква кабина, бе? Тази кабина къде беше се бъгнал и беше станал за 3 човека. Да, показах я, ама аз я оправих. Както можете да видите, вилиджерите са оградени с бариери. Който си да вземе тази бариера долу, късмет. Значи тая бариера никой не може да... Смисъл... Ако си вземете обикновена бариера и се опитате да си купите нещо с токени, нали, дето иска токени, няма да стане тая работа. Бариерата се взима само с команда. Знам, ама дори. Да, хора, това е сървъра. Парам един кей. Craft2BG. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се, за да станете член. Ако клипът ви е харесал, може да харесате клипа съответно. И да оставите по един коментар какво мислите за сървъра и разбира се, влизайте и се забавлявайте с приятели. Добре, хора, благодаря ви, че гледахте. Аз бях Чушката БГ, тук до мен беше екипа на Craft2BG и до скоро!